Navagiri Varadari Jaya Radha Madhava Kunja Vihari Gopi Jagadari Jaya Radha Madhava Kunja Vihari Gopi Janavallabha Girivaradari Jaya Radha Madhava Kunja Vihari Gopi Jagadari Yashoda Nandana Braja Janaranjana Yashoda Nandana Braja Janaranjana Yashoda Nandana Braja Janaranjana Yashoda Nandana Braja Janaranjana Yamuna Vanachari Jaya Gopi Janavallabha Girivaradari Jaya Radha Madhava Kunja Vihari Gopi Janavallabha Girivaradari Jaya Radha Kunja Vihari Gopi Janavallabha Girivaradari Jaya Radha Madhava Kunja Vihari Gopi Janavallabha Girivaradari Yashoda Nandana Braja Janaranjana Yashoda Nandana Braja Janaranjana Yashoda Nandana Braja Janaranjana Yashoda Nandana Braja Janaranjana Yamuna Tira Vanachari Yamuna Tira Yamuna Tira Vanachari Yamuna Tira Jaya Radha Gopi Janavallabha Girivaradari Jaya Radha Madhava Kunja Vihari Gopi Janavallabha Girivaradari Jaya Radha Gopi Janavallabha Girivaradari Jaya Radha Madhava Kunja Vihari Gopi Janavallabha Girivaradari Jai Shri Radha Madhava ki Jai Shri Prabhupada ki Jai. Jaya. Харе Кришна. Днеска последното, т.е. последното за тази седмица. Оскърбление. Какво стана? Нищо. Намокрил си ръкавчето. Добре, както вече споменахме няколко пъти, първите 4 оскърбления разглеждат 4 основни елементи в живота на преданодайни. Преданодайните Кришна, Гуру и Шастра. Без тях няма преданно служене, без тях няма бхакти, без тях няма духовен прогрес. Петото оскърбление разглежда нещо много важно, което е свързано с тези 4. И това, което разглежда петото оскърбление, е всъщност каква е движещата сила на преданодайни. Защото ние имаме движеща сила. В принцип, не само преданодайните имат движеща сила, но
всеки един в материалния свят има някаква движеща сила. И добре, какво може да кажем? Каква е нашата движеща сила? Не, по принцип, каква е движещата сила? Мотивация. Да. Каква е силата? И желанието за Удоволствие. стимул наслаждение. Добре, много добре. Желанието. Обаче има и един елемент, който всъщност задвижва цялото това нещо. Защото желанието насочва. Искам това, искам онова. Обаче кое е това, което те задвижва да тръгнеш след това желание? Което е всъщност, не знам как мога да го... Какъв пример мога да дам? Което е ключа, което запалва колата и тръгваш. Това, което е реално за нас, не вървим с това, което е фалшиво. Какво означава това? Че приемаме Кришна за реалност. Не говоря само за приемане, говоря като цяло. Но дори и това, приеме Кришна за реалност. Какво означава това? Това са желания. Добре, кой е първият елемент по пътя към чисто приемно служение? Да слушам. Не. Сада. Не. Шрада. Вяра. Ако нямаме вяра в нещо, ние няма да тръгнем натам. Ако нямаме вяра, че аз, искайки това нещо, ще мога да постигна това желание, ние няма да тръгнем след това желание. И затова вярата е всъщност движещия елемент. Нещо, което задвижва живото същество, то да започне да действа. Имали сме вяра, че и имаме, за съжаление. Вие нямате, нали? Аз все още имам вяра, че в материалния свят ще се наслаждавам. Какво означава това? Аз продължавам да действам с материално съзнание. Развил съм вяра, че далече от Кришна, извън духовния свят, аз ще бъда щастлив. Че не просто щастлив, по-щастлив. И затова съм обърнал гръб на Кришна и съм дошъл в материалния свят. И затова петото оскърбление всъщност разглежда в дълбочина тази вяра. Къде е нашата вяра? Тя навежда медитацията на премотание и неговото съзнаване да разбере, че окей, ти ги имаш тези 4 елемента. Премотаните, Кришна, Гуру, Шастра, ги имаш тези 4 елемента. Но движещата сила към тях е твоята вяра. Ако ти нямаш вяра в тях, ти няма да се движиш към тях. Ти няма ти няма да се свързваш с тях. Затова е изключително важно премотание много добре да познава своята вяра и да работи върху нея. Защото ние като практикуващи премотание, ние сме в една много интересна позиция, че ние сме раздвоени, както Раджуна обяснява. Ние сме като облак, който се раздвоява. Хана сам, хана там. И ние като практикуващи премотание и сме в тази позиция, в това състояние, че ние можем осъзнато да насочим нашата вяра там, където изберем. Това зависи от нас. Кришна обяснява в Бхагавад Гита, че в материалния свят има различни видове вяра въз основа на трите гуни на материалната природа. Имаш вяра в Тамогуна, имаш вяра в Раджогуна, имаш вяра в Сатвагуна. Това, което Кришна обаче обяснява и ачарите, и Махапрабху, и Шрила Прабхупада след това обясняват, че премотание трябва да извиси своята вяра да е Шуда Сатва, чиста Сатва гуна. Т.е. тя да е отвъд материалните гуни. И посредством практиката на Кришна съзнание, така каквато ни е оставена от Кришна, от ачарите, от Шрила Прабхупада, премотанието може осъзнато да пренасочи своята вяра, независимо дали е стартирал от Тамогуна, Раджогуна или Сатвагуна, да я насочи към Шуда Сатва, към чистата сатва, да, така го кажем. И затова това пето оскърбление, което гласи, че оскърбление е човек да счита славата на святите имена за преувеличение или въображаемо. Какво означава да считаш нещо за въображаемо? Не е истинско. Не е истинско. Какво обаче друго означава? Не е сериозно. Не е сериозно. И как се казва? В конкретен случай въображаемо означава, че нещо е продукт на мозък. Продукт на материален ум. Тоест,
това нещо въображаемо в нашия случай означава, че ние не приемаме святото име за духовно. Или ние не приемаме Кришна, преноданите, Шастра, Гуру за духовни, че те имат тази трансцендентална позиция на непогрешимост. А напротив, в момента, в който почнем да считаме, че святото име или всичко, което е свързано с святото име, е въображаемо, това означава, че ние приемаме, че то всъщност има източник материален ум, материално съзнаване. А както много добре знаем от Шастра, се обяснява, че това, което е плод на материален ум, има 4 недостатъка. Грешки, илюзия, водите към илюзия, има недостатъци. И в момента, в който ние започнем да считаме, че славата на святото име и на всичко, което е свързано с святото име, е въображаемо или преувеличено, което от една страна е едно и също нещо, това означава, че ние отнемаме тази духовна трансценденталност и тази уникалност, отнемаме тази позиция и реалността на святото име и му придаваме, че той е всъщност продукт на материята. И това означава, че след като е продукт на материя, това означава, че е пълно с грешки и това означава, че аз мога да избера доколко да искам да се свържа с него и мога да го използвам по начин, по който аз намеря за добре. Което е оскърбление. Защото тази липса на вяра в святото име и всичко, което Кришна ни дава, е директно оскърбление към Кришна, оскърбление към Шастра, оскърбление към преноданите и оскърбление към Гуру. Кришна ни обяснява славата на святото име. Шастра описва славата на святото име. Преданоданите разпространяват славата на святото име и те са директен пример за славата на святото име. Гуру те направлява как ти да достигнеш славата на святото име, как ти да се свържеш с славата на святото име. И ако ние отхвърляме славата на святото име, ако считаме, че е преувеличена или че е въображаема, ние директно отхвърляме тези 4 източника на милостта за нас. И Кришна, и Шастра, и Гуру, и Саду, и преданоданите. А това е оскърбление. Това е самото то си е оскърбление. Така че тази липса на вяра всъщност е изключително важна за успеха по духовния път. Изключително важна. Ние може да ги имаме, ние може да сме в обкръжението на преноданите, може да имаме Гуру, може да приемем Кришна, може да четеме Шастра, обаче ако нямаме вяра в тях и не просто вяра в тях, ако ние целенасочено не се стремиме да задълбочиме своята вяра в тях, да утвърдиме своята вяра в тях, тогава нашият прогрес в духовния път ще бъде или намален, или изключително силно намален, или стопиран въобще. Защото това ще е оскърбление. А не е така, че ние не сме готови да приемем неща, които ни звучат странно. Защото, има някои истории, които от Шастра, от Саду, има истории, които звучат малко far out, странни. Сещам се за една, която не мога да се точно подробности, обаче нещо, някакъв орел хваща някаква животинка, да кажем някакво мишле, хваща го и излита. И лети с мишлето и ще ходи да го яде. И мишлето обаче в един момент нещо отсява и то се измъква от ногтите на орела и пада. Обаче пада на едно място и пада в щупения череп на човешки череп, пада в този череп и при падането в този череп умира. Напуска тялото си. Обаче напускайки си тялото си, то не отива в друго прераждане, получава директно тяло на Вайкунта Васи и се връща в духовния свят. И това като го чуеш малко, и какво е обяснението? Обяснението, че всъщност този череп не бил обикновен череп. Това бил черепа на някакъв супер мега мъдрец, който посветил живота си на святите имена и постоянно повтарял святите имена и когато е напуснал тялото си, се върнал директно в духовния свят. И тъй като това мишленце, пак казвам, че детайлите ми бягват, т.е. префразирам, но това мишленце като пада в този череп и умира там и получава ползата от това, че този мъдрец. И някой му каже, чак пък толкова. Или понякога някой
нали, когато говорим за славата на святото име, трябва да разбираме, че това е свързано и с славата на всичко, което Кришна ни дава, цялото Кришна съзнание. Или понякога Прабхупад казва някои неща, които на пръв като ги чуем и си казвам, това пък. Аз мисля, че преди съм го разказвал с Луната. Прабхупад казва, тъй като Луната ни дава светлина, която ни охлажда, това означава, че на Луната е студено. И тъй като на Луната е студено, полубоговете, които живеят на Луната, те пият сома раса. А сома раса е топла напитка, която ги затопля. Нали? Окей, хубаво, ама... И да, не е така, че Шастра и преданоданите, и Кришна, и Гуру не ни дават истории, които, или моменти, които, нали, могат да гръмнат главата. Да, това е too much. Обаче това не е условие ние да не приемем нещо. Защото в материалния свят, особено сега в Кали-юга, ние сме готови да приемем толкова невероятни неща. Значи в Англия, в Лондон има една гара, където имаш различни перони на гарата, обаче ако си внимателен и ако си магьосник, минаваш между пероните и отиваш в определен магически перон и там има магическо влакче и с други магьосници и ти се качваш и отиваш някъде си, където го няма на картата и там има училище за магьосници и ти си голям магьосник и хората вярват на това нещо. Сума ти хора базират живота си на това нещо. Спайдърмен, Батман, човека паяк. Уау! Човека прилеп, железният човек, властелинът на пръстените. Всякакви всевъзможни неща или нали, големия взрив, нали, да, това е друго. Големия взрив и всевъзможни игри, има, в които хората потапят цялото си съзнание. Те дори да работят, да имат семейство, тяхното съзнание всъщност е потопено в тази игра. И те не издържат да дойде момента, в който те да могат да седнат, просто да се потопят в играта. Пълно е с толкова. Децата в момента са замразени в такива игри. Тяхното съзнание не е в реалността. Замразени им преди, че са хванати в това нещо. Такъв аспект. Те просто са хванати в тези. Защо? Може да си зададем въпроса, защо на нас, защо на хората им е толкова лесно да приемат такива фантасмагории, но не могат да приемат моментите от Кришна съзнание. Не могат да приемат Кришна съзнание. Отговорът е много елементарен, много простичък. Отговорът е, че във всички тези фантасмагории, които хората и ние сме приемали, или в някаква степен, може и някой от нас до сега дори да приема, в тези фантасмагории липсва един елемент. И този елемент е, ти си слуга на Бога. Има Бог, той има определена форма, има определен характер, определен качество, определено забавление. Ти си негов слуга и ти не си това тяло. Ти трябва да се върнеш при него. Това нещо го има в Кришна съзнание. Във всички други в фантасмагориите това нещо го няма. И затова хората много лесно са готови да приемат тези въображени неща. Много лесно. Защото става като илюзия в илюзията в илюзията. И ти си готов да я приемеш. Докато някой веднага да разбере, нали, Кришна е върховният Бог, ти си негов слуга, трябва му се отдадеш, не трябва да се наслаждаваш в материалния свят, трябва да изоставиш всички концепции за стил наслаждение. Не. И тогава сме готови или директно да отхвърлим Кришна съзнание, да не се занимаваме с него, да не го практикуваме. Или ако сме в някаква степен благочестиви и имаме желание за Кришна, или сме развили по някаква милост желание за Кришна, но все още да сме готови да приемем напълно Кришна съзнание, започваме да отхвърляме определени моменти, които ни се струват въображаеми. И казваме, че те са въображаеми. Това означава, че или ти поддържаш вярата си да не я насочваш към Кришна, или ако насочиш някаква част от вярата си към Кришна, по един или по друг начин, ти не си даваш пълно вярата. Напълно вярата не си даваш на Кришна и на преданите, на Гуру и на Шастра. А това е оскърбление. Защото това означава, че ти хем искаш Кришна, но в същото време го отхвърляш.
Защото вчера говорихме с този момент, няма логика ние да считаме себе си за личности, които сме приели Кришна и Кришна съзнание, ако има неща, които отхвърляме, които Кришна ни е дал. Няма логика, това означава, че ние не приемаме Кришна. Или, ако да сме по-мили един към друг, ние приемаме в някаква част Кришна. Ама това означава, че всъщност ние нямаме дълбоки взаимоотношения или почти нямаме взаимоотношения с него. Какви взаимоотношения биха имали съпругът и съпругата, ако съпругът приема само определена част от своята съпруга, другата е отхвърля? Или между приятели. Какво приятелство ще е това нещо? По същия начин, каква практика на Кришна съзнание, какво Кришна съзнание бихме имали ние, ако заедно с приемането на определени аспекти от Кришна, отхвърляме други. И затова е много сериозно оскърбление ние всъщност да считаме славата на святото име и славата на Кришна съзнание като цяло за преувеличена или за въображание. Не само това, но вярата всъщност определя и ние доколко сме Кришна осъзнати. Ще прочетем след това няколко стиха от Чайтания Чаритамрита. Махапрабху в своите разговори с Рупа Госвами му обяснява какъв е пътят на живото същество от най-ниското ниво до най-върховното ниво и как живото същество преминава през различни етапи, за да може да достигне, да се върне отново при Кришна. И в един момент той разкрива какво всъщност е вярата и каква е силата на вярата и каква е квалификацията на предано дание спрямо неговата вяра. Ще ви дам един пример, който е груб, но хваща много точен момент. Кажем, имаме Майя. Имаме Майя и материалното съзнание, съзнанието за желанието за стигане наслаждение. От тази страна. От тази страна имаме Кришна и Кришна съзнание. В единия край Кришна, в другия край Майя. И имаме две личности. Едната личност е тук, другата личност е тук. По съвсем естествен начин ще кажем, че тази личност, която е по-близко до Майя, е в материално съзнание. Нали така? А тази личност, която е по-близко до Кришна, е Кришна съзнание. И това означава, че тази личност е по-напреднала от тази личност. Окей? Обаче това не е напълно така. Защото има един елемент, който винаги трябва да пазим в съзнанието си. И това е на къде е насочен погледът на живото същество. Ако тази личност, макар и по-близко до Майя, нейният поглед е насочен към Кришна, а тази личност, макар по-близко до Кришна, нейният поглед е обратно, обърнал е гръб на Кришна и насочи поглед към Майя, това означава, че тази личност е по-напреднала от тази. Защото с времето, много бързо, те ще си разменят местата. Както в началото обясних, вярата е това, което ни движи. И погледът на предание, на къде е насочил вниманието, всъщност е не къде той има вяра. Нали, като вървиме, ние вървиме в посока на погледа си. Нали така? Колата винаги гледаме напред. Като вървиме, гледаме напред. Ако трябва да вървиме на някъде, първото нещо, което не правим, не местиме краката си, не местиме тялото си. Първото нещо, което правим, когато искаме да променим посоката на нашето движение, променяме нашия поглед. По същия начин, изключително важно е нашият поглед на къде е насочен. Ние може да сме в най-лошата ситуация, може да сме в най-лошата позиция, може да сме много далече от Кришна съзнание, от външна гледна точка. Обаче, ако нашия поглед е насочен към Кришна, тогава ние сме в правилното движение. И съвсем скоро, много бързо, ние ще се доближиме до върховната божествена личност. Но, ако ние сме в много изгодна позиция, сме сред, как вече казах, може да сме сред преданните, да имаме гуру, да имаме много висша позиция сред преданните. Може да знаем много неща от шастра, може да знаем много неща за Кришна, но ако в един момент нашия поглед си го отместиме от Кришна и го насочим към Майя, защото няма към какво друго си насочиш погледа, или Кришна, или Майя. Ако си насочим погледа към Майя, това означава, че съвсем скоро, ако не внимаваме, ще ставаме много далече от Кришна и от преданото служение. Затова основната
една от основните грижи, която ние имаме като практикуващи преонлайни, едно от основните неща, което имаме като дълг и като отговорност, като практикуващи преонлайни, е къде насочваме нашия поглед. Джай, Шиши Горин Тая, Шиши Душ Махапро, Киджай. Джаганат Баладев, Субата Деви, Сударшен Чакър, Киджай. На къде насочваме нашия поглед? На къде е насочена нашата вяра? И това не е нещо, което е постоянно. Тоест, окей, днеска аз съм решил, моят поглед е към Кришна и край. От тук нататък, във веки веков, моят поглед ще е към Кришна. Не, това е постоянно adjustment, постоянно напасване. Също както като караме колата. Не е така, че караш колата, палиш колата и само така си. Винаги има така. Винаги има така. Винаги има така. И не е само така. Има малки напъствания, за да може да си в правилната посока. По същия начин, ние трябва да знаем, че това е ежедневна, ежемесечна, ежегодишна, ежеседмична, ежеминутна, ежесекундна грижа, която имаме на къде е насочен моят поглед. Къде е насочена моята вяра. И също както споменах в началото за милостта и гнилостта, тъй като ние сме в Кали-юга, обаче също време сме получили милостта на Шила Прабхупада и на Кришна, това означава, че в нас има определен процент Кришна съзнание, определен процент милост и определен процент гнилост, определен процент желание за стивно освещение, далече от Кришна. И не е така, че те са статични. Имаш 10% това и 90% това и бас, точка по въпроса. Или са 50 на 50. Не, те винаги има борба между тях. Винаги има борба. Винаги Майя се стреми да вземе повече от тебе. Винаги милостта, тъй като Кришна той също е активен, не иска ние да страдаме в материалния свят. Винаги Кришна се стреми да дава още повече милост, за да може милостта да се напълни. Но борбата, кой ще победи, се определя от една личност. Тая личност е аз. Защото аз имам правото, имам свободната воля да избера къде да трупам. С кои проценти да работя. Дали да работя с процентите милост или да работя с процентите гнилост. Аз имам това право на избор. Кришна ми е дал тази свободна воля. И тъй като това е много интересен момент, това, че имаме свободна воля, означава, че ние носим отговорност. Никой друг не ни е виновен, ние в каква позиция се намираме. Никой друг не ни е виновен за нашата карма. Никой друг не ни е виновен за нещата, които ни се случват. Защо? Защото ние сме направили избор и въз основа на този избор ние получаваме определени резултати. Това означава обаче, че първо, ние в момента изпитваме резултатите от нашите предишни избори, но също така означава, че тук и сега в момента аз мога да се постарая да направя правилния избор, за да мога след това да имам добри резултати. Затова ние сме в тази позиция да избереме. Ще избереме милостта или ще избереме гнилостта. И начинът, по който манифестираме своя избор или начинът, по който проявяваме, движиме своя избор е посредством нашата вяра. Къде е моята вяра? Ако моята вяра, въпреки процента милост, който имам, ако моята вяра продължава да е по-силна с гнилостта на материалния свят, по естествен начин това означава, че аз ще се ангажирам в материални дейности. Това означава, че по естествен начин процентите от материалното осъзнаване ще станат по-големи. И милостта ще намалее в мен. Докато обратно, ако аз съзнателно избирам да насоча вярата си в Кришна и Кришна съзнание, тогава ще започна да действам спрямо Кришна съзнание. Това означава, че процентите ще се увеличат. И тук идва един интересен момент. Вярата, тя не се базира на знание. Или да го кажа по-правилно. Вярата хем се базира на знание, но от една страна може да кажеш, че не се базира на знание. Защо? Защото знанието е нещо, което се развива. По същия начин като вярата. Но знанието е нещо, което се развива. Това означава, че ние може да нямаме знание за нещо. Обаче, ако имаме вяра в източника на това знание, ние ще приемем нещо, което дори и не разбираме. По същия начин, не е така, че на нас ни се забранява ние да не разбираме нещо в Кришна съзнание.
Аз мога да не го разбирам, нали, напълно славата на святото име. Нормално. Аз съм толкова кепазен, толкова зле в материалния свят. Милиони животи подред. Но нормално е да не разбирам, да не мога да видя, да не мога да проумея в пълна степен славата на святите имена, славата на Кришна съзнание. Аз го имам това нещо. Тоест, след като го имам, окей, то съществува там. Проблем е, когато аз отхвърля това, което не разбирам, не мога да разбера в момента. Тоест, другия аспект, когато считаме за нещо за въображаемо, това означава, че ние не приемаме източника за по-върховен от нас. Ние приемаме източника като същия, като нас или по-долу от нас, защото поставяме собственото си мнение на това, което той казва. Някой може да ни каже, примерно, един от примерите, в училище като отидем, и преди съм го дал този пример, в училище като отидем, урок по география, и учителката Петрова ни казва, скъпи деца, вие знаете ли, че ние живеем на планетата Земя? Планетата Земя има 7 континента. Тия 7 континента са еди кои си, този, трети, пети. Вие живеете в Европа. В Европа на Балканския полуостров. На Балканския полуостров в България. България в град Варна. Варна, квартала Спарухово, училището Сол Любен Каравелов. Се намирате на втория етаж, третата стая отляво надясно. И вау, far out. Невероятно. Не само това. Вие тук сте свикнали, нали, да виждате кучета, котки, нали, в зоологическата градина виждате някакви животни. А знаете ли, че в Африка има жирафи? И какво е това жирафа? Жирафа е едно такова като кон, само че главата му е 5 метра. Тя не е 5 метра, нали, но шията му еди колко си висока. Нали. И как да го повярваш това нещо? Как го повярваме тогава? При положение, че не сме виждали жираф, при положение, че не сме чували за жираф, при положение, че идваш от квартала Спарухово, циганския квартал на циганската махла на квартала Спарухово, къде ти там жираф, къде ти там Африка, къде ти там, нали, планета Земя и континенти. Как го вярваме това нещо? Когато приемем авторитет. Приели сме авторитета на училището като институция и сме приели авторитета на учителката. И приемаме този авторитет. Това трябва да приложим, това също нещо трябва да го приложим, когато се свързваме с преданоданите, с гуру, с Кришна и с Шастра. Трябва да приемем техния авторитет. Трябва да имаме вяра да се опитваме да развиваме вяра в техния авторитет. И тогава, когато ние сме развили вяра в техния авторитет, тогава каквото и те да ни кажат, дори в момента да не може да го разбереме, ние ще го приемем. Защото идва от източник, който аз съм приел за авторитет. И това е с вярата. Вярата определя нашия авторитет. Ако ние следваме материални закони, материални принципи, материални личности, които нямат нищо общо с Кришна съзнание, и не просто нямат нищо общо с Кришна съзнание, но и ни отдръпват далече от Кришна съзнание, това означава, че ние приемаме техния авторитет, това означава, че ние вярваме в тях. И обратното, ако ние приемаме Кришна, преданите, гуру и Шастра, независимо в коя ситуация се намираме, нашата вяра ще е в тях. И затова отново повтарям, защото е много важен момент. Ние носим отговорност къде ще насочим нашата вяра. Ние носим тази отговорност. Може да чуем, да получим невероятна милост. Може да имаме общуване с най-прекрасните преданни. Може да прочетеме Шримад Бхагаватам, квинтесенцията на цялото ведическо знание. Може да чуеме невероятни киртани. Може да видим невероятни алтари с невероятни мурти, които да изкрият, да блестят. Може да срещнем с невероятен гуру, с велик гуру. Обаче, ако не насочиме нашата вяра към тях, пак ще има полза, естествено, но няма да се възползваме напълно. Защо? Защото ще избереме ние да не сложим вярата в тях, а ще продължиме да даваме авторитетност и да следваме авторитета на Майя, на илюзията и на всички агенти на Майя. Затова, за трети път, ние
носим отговорност за нашата вяра. Ние носим отговорност. Ние трябва да знаем, че това е нещо, което е много ценно, нашата вяра, изключително ценно. Това е, което ни движи, това е, което ще ни доведе до следващите резултати. И това е, което на английски има такъв език make it or break it. Или ще ни направи Кришна осъзнати, или ще ни разбие. Както вчера Прабхупад в коментара към Бхагавад Гита 15.15 казваше, че ако преноданият не приема Кришна и Шастра, той ще претърпи крах. Перефразирам, но това казваше Прабхупад. Ситуацията make it or break it. Или ще постигнем успех, или ще се провалим. Зависи от нашата вяра. Зависи от нашата вяра. Затова не случайно това е петото оскърбление, за да може ние да насочим вниманието си към тези елементи. Имаш първите тези 4 елемента. Преноданите, Кришна, Гуру, Шастра. Обаче след това Шастра те предупреждава къде насочваш своята вяра. Ако ти не насочиш своята вяра към тези 4, съжалявам обаче. Но ако успееш да насочиш своята вяра към тези 4, дори да не ги разбираш в момента, дори да не можеш да ги разбереш в бъдеще, но твоята вяра е приела подслон при тях, тогава ти ще постигнеш успеха на Кришна съзнание. Тогава ти ще постигнеш успеха на Кришна съзнание. Но ако нямаш вяра в тези 4, и не просто да нямаш вяра, ако нямаш вяра, която ти целенасочено да се опитваш да задълбочиш, да развиваш в тези 4, тогава съвсем скоро ще отпаднеш от пътя на преемното служение. Така, сега ще чуем няколко стиха от Чайтания Чаритамрита, Мадхя Лила, 22 глава. Текстове от 62 до 70, които Махапрабху разкрива какво е вяра всъщност и разкрива каква е позицията на преемодание спрямо неговата вяра. Или, често използвам думата позиция. Казвам позиция, нямам предвид просто социално-икономическо или обществена позиция, а позиция от гледна точка на чистотата и дълбочината на Кришна съзнание, което този преемодание има някакъв въпрос. Добре. Така, първо ще прочета всички стихове и след това ще прочетем коментара от 64 стих. На английски са, така че ще ги превеждам сега на български, така че малко по-бавничко ще е. Текст 62. Махапрабху казва: Шрада е твърдата дълбока вяра, че просто като отдаваш трансцендентално любовно служение на Кришна, човек автоматично изпълнява всички второстепенни дейности. Такава вяра е благоприятна за отдаването на преемно служение. Тоест, вяра означава аз напълно вярвам, че просто отдавайки се на Кришна, всичко друго вече съм го изпълнил и всичко друго ще бъде изпълнено. Няма да има нужда да се грижи за тялото си, няма да има нужда да се грижи за пари, няма да има нужда да се грижи за каквото и да е. Карма, гяна, йога, няма значение. Просто дам ли се на върховната божествена личност? На 100%. Бас, край, това. Нямам друго задължение, което да правя. 63. Като се излива вода в корените на дървото, това дърво по автоматичен начин, тази личност удовлетворява стъблото на дървото, клоните и листата на дървото. По подобен начин, давайки храна на стомаха, където тази храна всъщност подхранва жизнения дъх, човек удовлетворява всички сетива. По същия начин, обожавайки Кришна и отдавайки му служение, човек автоматично удовлетворява всички полубогове. Тук, когато се говори за полубогове, говорихме вече за полубоговете в втория ден, полубоговете трябва да ги виждаме като личности, които имат определена функция и определена сила и работят с определена енергия на Кришна. Това означава, че дават определени резултати. И когато се казва тук, че автоматично удовлетворява всички полубогове, това означава, че просто като човек като дава служение на Кришна с пълното си сърце и внимание, това означава, че когато му е нужно,
той няма да има нужда да полага отделни усилия да получи благата или резултатите, които полубоговете дават. Дадени им от Кришна. Така, това беше 20 стиха, за да обяснят какво всъщност е вяра, истинска вяра. Сега текст 64. Шрада Ванджана Хая Бхакти Адикари Уттама Мадяма Каништа Шрада Анусари. Верният преданодайн или вярващият преданодайн е напълно достоен кандидат за любовното служене на Бога. Напълно достоен кандидат. Тоест, за да бъдем достойни кандидати за любовното служене на Бога, това означава, че трябва да сме вярващи. Ако няма тази вяра, ние не сме квалифицирани да бъдем любящи слуги на Бога. Така, според вярата на преданодайния, той бива класифициран като върховен преданодайн, като междинен преданодайн или като начинаещ преданодайн. Тук Прабхупад използва думите topmost, intermediate и inferior. Коментар. Думата Шрадаван, вярващ или верен, означава да разбереш, че Кришна е сумум бонум, върховната вечна истина и абсолютната трансценденталност. Ако някой има пълна вяра в Кришна и доверие в него, това е много важен момент, вяра и доверие, confidence, ако има доверие в него, той става достоен да отдава чисто предано служене по най-интимен начин. По най-интимен начин означава, че Кришна го допуска. Кришна го допуска близко до себе си. И нали, това не означава, че Кришна като го допуска близко до себе си, означава, че само той и Кришна и не. Означава, че му дава служене, което е много, много интимно и много близко на Кришна. Нали, това. Не, че има служене, което далече от Кришна, нали, разбираме, нали? Интимно служене. Не, че понякога тръгна да обяснявам и то става по-зле. Това понякога съм се чувствал като... Аз нямам нищо общо, нали, с такива велики личности. Съм далече от това нещо, обаче съм имал усещането как понякога сеща се тази история с Сарвабхаума Бхаттачария, нали, когато иска да обясни на Махапрабху какво е Веданта, да му обясни шастра, заключението на шастра и 7 дена му обяснява, говори. Накрая Махапрабху какво му казва? Аз всичко разбрах, ама твоите обяснения ме объркват. Нали? Те са... И понякога, като тръгнеш да обясняваш нещо, което вече Прабхупад обяснил толкова хубаво, толкова приятно. И то всъщност ти повече го зацапваш, отколкото да... Така че да, понякога е по-добре да човек да млъкне и да оставиш Прабхупад да говори. Така, и му служи интимно. Според вярата на преданодайния, той бива класифициран като върховен, междинен и начинаещ. И сега текстовете от 65 до 70 ще разгледат какво също представлява първа класа преданодайния, какво представлява междинна класа преданодайния и какво представлява начинаещия преданодайния. Текст 65 и 66 разглеждат първа класа преданодайния. Текст 65. Този, който е експертен в логиката, аргументите и разкритите писания и има твърда вяра в Кришна, бива класифициран като върховен преданодайен. Той може да освободи целия свят. Направи ли нещо много интересно впечатление? Поне на мен ми впечатление. Експертен е в логика и аргументи. Това означава, вчера мисля, че го споменах, може би преди съм го споменал, че преданодайните не трябва да са наивни. Те трябва да знаят. Ние като преданодайни, като практикуващи преданодайни, имаме дълга да разбереме, да знаеме. Защото трябва логически да може да обясниме какво е Кришна съзнание. И когато някой ни изкара логика, която е противна на Кришна съзнание, трябва чрез аргументи да я обориме. Както виждаме в живота на Шрила Прабхупад. Шрила Прабхупад е този преданодайен, първа класа преданодайен. Живота на Шрила Прабхупад и пример на Шрила Прабхупад. Шрила Прабхупад има ли твърда вяра в Кришна? Има ли стабилна логика? Има. Аргументира ли се? Има. Има го това нещо. Значи това е нещо, което ние трябва да развиваме, да се стремим да развиваме. Текст 66. Повтаря горе-долу също. Този, който е експертен в логика и разбира разкритите писания и който винаги има твърда вяра и
как се казва, убеждение, което не е сляпо обаче, се нарича върховен пренодаен в преното служене. Тук излиза другия момент, два други момента. Да имаш твърда вяра е едно, но постоянно да имаш твърда вяра е съвсем друго. Защото това означава, че да имаш твърда вяра може да е нещо, но постоянно да имаш твърда вяра означава, че ти постоянно се стремиш да имаш тази твърда вяра. Постоянно се стремиш да достигнеш твърдата вяра и когато я постигнеш, постоянно се стремиш да я, как се казвам, не да я протектираш, но да я подхранваш тази твърда вяра. Постоянно се стремиш към това нещо. И другото, което е, тук се казва, вяра, която не е сляпа. Сляпа вяра означава, че аз вярвам на нещо, което не разбирам. Тоест, не го разбирам от гледна точка, че аз не знам какво е то всъщност и не знам къде ще ми отведе. Това е сляпа вяра. За това казваме, де да вярваш сляпо. А какво е противовеса на лекарство против сляпата вяра? Ти да знаеш, да се опиташ да разбереш на кого ще дадеш своята вяра. Тоест, отново този момент, че ние като практикуващи пренодаен имаме това задължение да разбереме Кришна. Не, че може да го разбереме напълно, Кришна винаги си остава, нали? Но трябва да се стремиме да разбереме Кришна. И как става това, как може да практически да се стремиме да разбереме Кришна и практически да постигнем успеха в стремежа си към разбирането на Кришна. Много елементарно. Кришна, Шастра, Саду, Гуру. Много елементарно. А още по-елементарно е в нашия случай, когато имаме книгите на Шрила Прабхупада, които са не просто квинтесенцията на цялото ведическо знание, Бхагаватам, Читания Чаритамрита, Бхагават Гита, но те са квинтесенцията на цялото ведическо знание, представени ни от върховният пренодаен Шрила Прабхупада. Ние сме в невероятна, изгодна и щастлива позиция, че имаме възможност да се докоснем и да изучаваме книгите на Шрила Прабхупада. И по този начин, изучавайки ги това, ще засили нашата вяра и тя няма да е сляпа вяра. Тя ще е виждаща, изкряща, виждаща вяра. Така, това бяха стиховете за първа класа пренодаен. Какво обаче е втора класа, междинен пренодаен? Следващите два стиха, 67. Този, който не е много експертен в аргументи и логика, които са базирани на разкритите писания, т.е. Шастра, Веди. Но който има твърда вяра, се счита за втора класа пренодаен. Той също трябва да бъде считан за много форченет, за голям късметлия, за много голям щастливец. Значи, твърдата вяра има и при двамата. Но каква е разликата? Разликата е експертността в логиката и аргументите. Тоест, разликата е в дълбочината на разбирането на философията, културата, практиката на Кришна съзнание и възможността да обориш противните философии и да изкараш другите, които са приемали тази философия, да ги изкараш от тези погрешни философии, да ги доведеш до философията на Кришна съзнание. Това е first class. А втора клас е пренодаен, както прочетохме, той има твърда вяра, но не е експертен в тези неща, не е експертен в аргументи и логика, които са свързани с Кришна съзнание, с Шастра. Текст 68, отново повтаря също, този, който не знае аргументи базирани на свещените писания, много добре, но който има твърда вяра, се нарича междинен пренодаен. И сега ще разберем кой е начинаещ. Текст 69. Този, чиято вяра е мека и може да бъде манипулирана, се нарича начинаещ. Но като постепенно следва процеса на Кришна съзнание, той ще се издигне на платформата на първа класа пренодаен. Много хубав момент. Значи начинаещ е този, който вярата му не е силна. Тук се казва мека и която може да се манипулира. Тоест тя е като пластелин.
тази вяра. И като е пластилин, това означава, че тази вяра тя може да бъде смачквана от личности, които са експерти в философиите обратни на Кришна съзнание. Неговата вяра може да бъде смачкана чрез аргументи, чрез сила, чрез как се казва? Word jugglery, Прабхупад използва тази дума за майвайте. Жонглиране с думите, т.е. правилен изказ, хубав изказ. Вярата на такъв пренодай може да бъде смачкана. И тъй като е мека и манипулирана, това означава, че тя не е установена. Нейната форма не е установена. Нали, когато работиш с глина, глината е soft и pliable. Тя е мека и може да я направиш както искаш. Но в момента, в който се изпече глината, това е. Това е формата. И това е разликата между начинаещите преонодайни и тези, които са на средно ниво и тези, които са на върховно ниво. Че тези, които са на върховно и средно ниво, тяхната вяра вече е изпечена. Тя няма промяна. Тяхната вяра, тя вече е изпечена. Докато начинаещия преонодайн, той все още е мек. И текст 70, който повтаря, този, чиято вяра не е много силна и който току-що започва процес на Кришна съзнание, трябва да бъде считан за начинаещ преонодайн. И така, отново, този момент. Нашата вяра е всъщност това, което определя къде сме ние и нашата вяра определя къде ще стигнем, къде ще бъдем в бъдеще. Ако ние в момента сме начинаище, както казва текст 69, ако сме начинаище, това означава, че нашата вяра е слаба. Но, ако следваме процес на Кришна съзнание, и т.е. макар и слаба нашата вяра, ако се стремиме винаги да я свързваме с авторитета на Гуру, Саду, Шастра, Кришна, тогава по естествен начин тя ще се увеличи. И това означава, че в бъдеще ние ще станем средна класа преонодайни и ние ще станем първа класа преонодайни. Докато, ако някой има всички възможности да отдава пренослужение, но неговият поглед и неговата вяра, той не се стреми да я даде на авторитета на ведите, на преонодайните, на Гуру и на Кришна, а по естествен начин, защото естествен материален начин, и оставя в Майя, иллюзорната енергия и агентите на Майя, и в собствения си ум и фалшиво его, тогава в бъдеще ти ще си много далеч от преното служение от Кришна, от преонодайните. И така, вярата е нещо много важно, ако не и едно от най-важните неща, и ние решаваме за нашата вяра. Тя е в нашите сили. Ние трябва осъзнато всеки ден, седмица, месец, година, всеки час да определяме къде насочваме нашата вяра. Защото от това ще се определи къде сме сега в момента и къде ще бъдем в бъдеще. Окей, има ли някакви въпроси и коментари относно вярата, преди да заключа? Окей, няма въпроси. Благодаря. Как е практично се работи върху тази вяра? Това, което чуваме при християните, тия казват просто повярвай. При нас се чува приеми. Казват, нали, поне приемете, за начинаещи, поне приемете, че съществува върховната божествена личност, че това е личност, поне приемете и след това изучавайте. Как практично ние можем да си помагаме в това да градим тази вяра? Супер. Много ти благодаря за въпрос, защото беше нещо, което трябваше да спомена, ма забравих. Така че благодаря ти. Много хубав въпрос. Да, ние не сме Кришна съзнание и ачарите и Шрила Прабхупада. Ни дават идеята просто повярвай и всичко ще се изпълни. Когато говорим за вяра, това означава накъде, както вече споменах, накъде насочваме вниманието си и кой авторитет приеме. Ако приеме определен авторитет, това означава, че ние слушаме този авторитет, следваме неговия пример, следваме неговите инструкции. Затова практически, както ти питаш, практически означава, че проявлението на нашата вяра
всъщност ние много лесно може да видим къде е нашата вяра, в зависимост от това, кой слушаме и кой следваме. И чий пример ние харесваме и се вдъхновяваме от него. Ако ние слушаме за новините, ако ние слушаме за политическите партии, ако слушаме за Тръмп, ако слушаме за войни, ако слушаме за музика, футбол, каквото и да е, ако слушаме, нали, четеме Стивън Кинг или който и да е, каквото и да е, ако слушаме личности, които не са кръстно съзнати, това означава, че ние вярваме в тях. Това означава, че ние по естествен начин ще следваме техните инструкции. И техните инструкции може да не са под формата на инструкции, направи това, но главната инструкция, която някой има, е примерът, който дава. Ако ние слушаме за всички тези неща, ще следваме техния пример. Всъщност, еди кой си харесва, еди кой си футболен отбор. Значи този футболен отбор е много важен. И аз трябва да се насоча вниманието към този футболен отбор. Примерно. Така че, ако ги слушаме тях, ще следваме по естествен начин техния пример, техните наставления и това означава, че нашата вяра си е в тях. Ако обаче ние целенасочено започнем целенасочено насочваме вниманието си да слушаме Гуру, Саду, Шастра и Кришна, тогава по естествен начин ние ще свържем с тях. По естествен начин ние ще започнем да следваме техните инструкции и примери и това означава, че нашата вяра в тях ще се увеличи. Както примерно наскоро слушах Амарендра Прабу. Препоръчвам на всеки, който има възможност да чуе Амарендра Прабу. Невероятно нещо, много хубаво говори. И той каза нещо, което ми направи много... преди може да съм го формулирал или да съм го чувал, обаче беше много хубаво. Лекцията беше от преди няколко години и лекцията му беше 10 неща, които всъщност подхранват живота на Бхакти и нашата практика на Кришна съзнание. И в един момент той говореше за това, за слушането на лекции. И той каза много хубав момент, много простичък, обаче много хубав момент. Той каза, ние в ежедневието си винаги може да слушаме лекции. Не е така, че съм прекалено заед на работа или деца. Винаги може да чуем лекции. Колко време може да отделиме, това си е в зависимост от нас, но винаги може да слушаме лекции. Винаги. Докато правиме нещо, докато сме седнали, докато пътуваме, винаги може да слушаме лекции. И той каза обаче нещо друго. Обаче, той казва, моето мнение е, че ние винаги трябва да имаме 3 вида лекции, които да слушаме. Ежедневно. Говоря за ежедневна практика. Лекция на Прабхупад, лекция на нашия духовен учител и лекция на Шикша Гуру, който ние имаме, т.е. лекция на личност, която продължава или също ни вдъхновява да се отдаваме на Кришна и се вдъхновяваме да разберем повече за Кришна. Той каза, ако имаме тези 3 вида лекции в нашия живот, ежедневно слушаме внимателно Шрила Прабхупад, свързваме с Шрила Прабхупад, слушаме внимателно Дикша Гуру, развиваме тази снигда, както вече говорих. Това желание да се слепиш с инструкциите специфично на твоя духовен учител, който е представител на Шрила Прабхупад. И слушаш лекция на личност, която не е твой Дикша Гуру, обаче се пада Шикша Гуру за теб, защото те ентусиазира ти да се отдаваш на Кришна. Тези 3 вида лекции са много благоприятни, защото тогава ние... Той зави в друга посока, но аз вече почвам, защото тогава нашата вяра ще бъде устойчива и нашата вяра ще е вложена в Кришна, в Гуру, Саду и Шастра. Ако ги нямаме тези елементи, това означава, че по естествен начин ще слушаме някой друг. И този някой друг няма да е преноден. Естествено, има садана бхакти, практиката на Кришна съзнание, както тук се казва, процеса на Кришна съзнание. Това трябва да присъства в живота. Но специфично за вярата, това, което подхранва вярата е кой авторитет аз приемам. А кой авторитет аз приемам, зависи от това
кой слушам и кой следвам. И кой съм инспириран да повторя неговия пример или да приема неговия пример. И пак това си зависи от нас. От мене днеска си зависи аз дали ще чуя лекция на Шрила Прабхупада. От мене си зависи. От мене си зависи днеска дали аз ще чуя лекция от моят духовен учител, моят Дикша Гуру. От мен си зависи дали днес аз ще чуя лекция на някой преданен, който ме вдъхновява. И затова, примерно, може да видим каква е практиката, каква садана ни остава Шрила Прабхупада. Всеки ден имаме Бхагаватам лекция. И Бхагаватам лекция понякога може да е от нашия духовен учител, понякога може да е от някой старши преданен, обаче понякога може да е някой, който си мислиме, че е наравно с нас. И той може да е наравно с нас. Може да е някой под нас. Обаче тези лекции са изключително важни, защото ние чуваме как някой приема Кришна съзнание и се опитва да стане Кришна съзнание. И това ни дава сила на нас, как ние да станем Кришна съзнание. Трябва да ни даде сила и вдъхновение да станем Кришна съзнание. Отделно от гуру, за да можеш да свържиш с гуру, отделно Шрила Прабхупада, за да може винаги да сме tuned, да сме настроени на вълната, на вибрация, която Шрила Прабхупада ни дава като Кришна съзнание. Слушаме от... И Слайш, може да я подадеш? Извини, не, хубаваш, да се чува. Като слушаме, нали, някой да дава лекция, ние слушаме и Прабхупада, защото имаме и неговите коментари. Да, окей. Така е също. Да, това го има този момент. И пак, ние си го определяме дали това ще го направим, кой ще слушаме, кой няма слушаме. И естествено не е така, че окей, ако не слушаш една цяла лекция на Прабхупада, една цяла лекция на гуру, една цяла лекция на друг, пренодаен край, ти си за нищо. И ние определяме колко. Ако имам 10 минути, ако имам 20 минути време, в което мога да седна да слушам лекции. Днеска мога да си избера да слушам главно Шрила Прабхупада и малко от гуру. Утре мога да слушам главно гуру. Или мога да си ги разпределя 10. Примерно, нали, дава се тази свобода. Но идеята е, трябва да сме осъзнати към кого насочваме нашето внимание на слушане и на следване на наставление, например. Това е практически. Ние можем да направим този избор. И т.е. не просто може да направим този избор. Ние правим този избор. И въз основа на нашия избор имаме определен живот и ще имаме определен живот в бъдеще и определени резултати в бъдеще. Това е добре ли? Да, супер, благодаря ти за въпроса. Беше много хубаво. Кажи. Появиха се въпроси. Айде. Първо един забавен коментар от Матаджи Мила. Okay. Най-новия лав в Кришна съзнание, имаш много печена вяра. Печена вяра. Значи си печен, нали? Ей, той е много печен. Изпечена вяра, във вярата. Пурушачата Прабу. Вярата е нещо променливо, докато дарма е нещо неизменно. Бхагавад Гита въведение. Как да погледнем това оскърбление от тази гледна точка? От гледна точка на дарма? От гледна точка на дарма трябва да се види контекст на там Прабхупада, какво точно казва, защото ние взимаме само едно изречение. Но ако гледаме от гледна точка на дарма, нашата дарма, естествена дарма е да сме слуги на Върховната Божествена личност и на неговите преданни. Това е нашата естествена дарма. Нашата неестествена дарма е всичко това, което имаме в материалния свят. Баща, съпруг, съпруга, работник, брамана, кшатрия, вайша, шудра. Това е нашата временна дарма. И вярата може да бъде... Това е красотата на Кришна съзнание и на Кришна и на милостта на Кришна, както вчера говорихме от гледна точка на Шастра. Кришна иска ние да си развием вярата към него. Той иска да се върнем при него. Следователно той иска да развием нашата вяра отново към него. И той много добре ни вижда в каква ситуация сме. И затова е дал Шастра, която да е достижима за всеки един. Тоест, всеки един да може да се свържи с Шастра. А за да може всеки един да може... Това, че всеки един може да се свържи с Шастра, означава, че всеки един ще има различна вяра в Шастра. Нещо ще хване от Шастра. И обаче в тази вяра, която ние вкарваме в Шастра, в материалната дарма, Кришна е заключил и възможността ние да развиеме тази
Вяра в вечната дарма. Затова, по естествен начин, ако някой следва ведическата култура, по естествен начин, той ще има вяра в ведическата култура. И по естествен начин след това, следвайки наставлението на Кришна, запознавайки се в един момент с преноданите, той по естествен начин ще трансформира тази вяра от вяра в временната материална дарма и успеха, до който води тя, ще прехвърли своята вяра в вечната дарма, саната на дарма и успеха, който води тя. Така че може да бъде видяна от този начин, че както нали, този момент с това, което Кришна обяснява в Бхагавад Гита, че има три вида вяра. В Тамогуна, в Раджагуна и в Сатвагуна. И всяка си носи определен резултат, всяка си има определена характеристика. Обаче всяка една от тези вяри може да бъде пренасочена, може да бъде трансформирана в вяра в Шуда Сатва, в чистата Сатвагуна. Тоест всяка една от тези вяри може да бъде трансформирана и насочена и превърната в вяра в Кришна съзнание. Това е отново тази милост и грижа на Кришна, че той се грижи за всеки един от нас да си развиеме вярата. Но Кришна ни остава свободна воля. Ние си избираме. Харибол. Има още един въпрос. Порушачето първо. Добре. Как да се доверим на Кришна, когато той е непредсказуем? Как да се доверим на Кришна, когато той е непредсказуем? Първото основно нещо трябва да приемем, че Кришна е нашият най-добър приятел. Бас. И бидейки нашият най-добър приятел, това означава, че неговата непредсказуемост всъщност винаги е за наше добро. Винаги. Има толкова много истории в Шастра и от преноданите, в които виждаме как Кришна действа по такива начини, които ти никога не си очаквал и не си желаял дори от него, обаче накрая резултатите Кришна съзнае. И другия момент, нали, освен че той е нашият най-добър приятел, другия момент, че Кришна е личност. И бидейки личност, това означава, че понякога той ще действа, т.е. не понякога, той действа по начин, по който той си иска. Това, че Кришна е обяснил определени моменти в Шастра, това не означава, че той е прикован към тези елементи. Ако той желае, може да направи нещо различно. Оттам в част идва неговата непредсказуемост. Понякога Кришна може да ни изненада. А това е, ако трябва да сме поетични, този момент, че Кришна може да ни изненада, е всъщност огромно и много силно гориво за развиването на нашата любов към него. Защото едно е ние да обичаме личност, която действа по точно определен начин. И ние ще знаем как ще действа тази личност. Друга динамика на любовта и дълбочина на любовта, когато ти не знаеш твой любим как ще отреагира. И понякога той като те изненада и нали, затова дори нали, в материалните отношения винаги се цени и не просто се цени, ами се препоръчва в взаимоотношенията да има елементът на изненадата. Съпругът трябва винаги да изненадва съпругата си. С хубаво. Съпругата трябва да изненадва съпруга си. С хубаво. Нали? Но трябва да го има този елемент на изненадата, защото този елемент на изненадата раздвижва любовта и раздвижва емоцията. А това е много вкусно, много приятно. Така че, да, Кришна е нашият най-добър приятел и той си има характер и каквото реши, той ще го направи. Той не случайно е сварат, прави каквото си иска. Но винаги, каквото и да направи, той е винаги за наше добро. Винаги може да ни постави в най-тежката ситуация, може да се разболеме от тежка болест, може да, каквото и да е, може да нямаме пари, винаги. Това е най-доброто за нас. Най-доброто за нас. Колкото и тежко да е, колкото и трудно да е, но и колкото и да страдаме, защото ще си страдаме, нали, то в материалния свят, щом сме в материалния свят, това означава, че ще страдаш някъде. Но винаги трябва да държиме on the back of our head или в съзнанието си. Това Кришна го прави, защото много ме обича и защото е моят най-добър приятел и това е най-доброто за мен. Това ли? От Порушачето пробва. Нещо друго имаме ли?
Мадhavi има... Дай само микрофончето на Мадhavi да се чува. Ами, аз си мисля, че пропуснахме реализираното знание. Ако човек се присъединява в Кришна съзнание с силна вяра и няма реализирано знание, не е ли така, че пада от Кришна съзнание? Интересен въпрос. Ами, хеме да, хеме не. Защото, нали, това прочетохме, че този среден прелнодаен, той има твърда вяра, но не е добър в аргументите и в логиката. Това означава, че той няма тази дълбока реализация. Но той е изключително, как се казва? Как казваш Прабхупад? Fortunate. Той е изключително щастлив и голям късметлия. И също така, това, че нямаш реализирано знание, но имаш твърда вяра, в повечето случаи означава, че ти, заради тази твърда вяра, ще се свържеш с авторитетите на Кришна съзнание и ще получиш реализация. Дори сега да ги нямаш, ти ще ги получиш. Но пак зависи от твоята вяра. Защото ти можеш да имаш твърда вяра и ако нямаш реализирано знание, ще постигнеш успех. А можеш да имаш слаба вяра и да имаш реализации и в един момент тази твоя слаба вяра може да те отклони. Или ти нещо друго имаше преди? Аз пак не мога да го... Кажи какво точно. Добре, дай ми... Аз мисля, че реализираното знание подсилва вярата. Така Това е. не е мнението. Да, и затова вярата ти колкото повече слушаш, колкото повече подхранваш тази вяра, ти ще имаш толкова повече реализирано знание. Да. Нали, едното следва другото. Но това означава, че главното... Винаги имаш... така го кажем. Винаги имаш кон и каруца. Двете вървят заедно. Обаче едното е отпред, другото е отзад. По същия начин, първото нещо, конят е вярата. Защото ако имаш твърда вяра, но нямаш реализирано знание, това означава, че в един момент ще имаш реализирано знание. Ще трябва да се съглася. Ще се съгласиш, ами къде ще идиш? Не го казвам аз, нали, обяснява го началите. Естествено, реализацията подхранва вярата ти да стане по-силна, примерно, или да стане по-дълбока. И това ще доведе до още повече слушане, за да имаш още повече реализация. Но главното, първото, основното е вярата. Дали искаме да имаме тази вяра. Естествено, тъй като ние животи подред може да развиваме Кришна съзнание и реализациите ни в този живот да се проявят като вяра, определена степен вяра в следващия живот. Разбирам, това е, нали, ако имаш точно това предвид, да, това го има този момент. Но пак вярата ще те принуди, или т.е. вярата ще ти даде насока ти каква реализация да получиш. Дали ще получиш реализация от духовния свят, от Кришна съзнание или някакви псевдореализации от материални. Може би ти имаше предвид, че вярата задължително крайната и цел всъщност се реализира в знание. Тоест, нашата вяра може да ни отведе към истински духовни учители или към, до която степен ни е вярата, може и към лъжливи. Да, нали това казах. Пак го има този момент с вяра. Къде насочваме нашата си вяра? Нали, вече го има този други елемент с предишните животи и желанието на живото същество. И затова Шрила Прабхупад обяснява. Този, който е фалшив ученик, той ще получи фалшив гуру. Този, който е истински ученик, ще получи истински гуру. Но пак го има елемента на вярата. Каква е твоята вяра? Ти вярваш в сетивното наслаждение и ако вярваш в сетивното наслаждение, ще си потърсиш гуру, който да ти говори за сетивното наслаждение. Кришна ще не насочи там. Няма проблем. Не знам за вас, аз съм изпал в тази ситуация. При мен беше дълга история, няма да разказвам, нали? Но аз съм го изпитвал това нещо. И в един момент реализирах, чакай, защо го слушам този човек? И реализирах, защото аз искам да бъда като него.
И ми беше нужно известно време да се отдръпна, за да мога да така, не, това не си заслужава. Не. Тогава, няколко години след това, като почнах да чета книгите на Шрила Прабхупад и като прочетох това изречение, си казах, ето, това е. Тъй като аз съм бил фалшив, съм получил фалшив гуру. Има го този елемент. Окей, ако няма повече въпроси, благодаря ти, Мадави. Само да приключа като заключение на тази седмица. Тези оскърбления, най-главното нещо, което трябва да правим с тези оскърбления е техния противовес. Това трябва да имаме приятелско взаимоотношение спрямо данните, винаги да ги цениме, да знаем, че всеки един от нас има процент милост, процент гнилост и да се концентрираме върху милостта, за да може да се подкрепяме и да си помагаме един на друг. Винаги трябва да приемем пълен подслон при Кришна. Няма друг по-върховен от Кришна. Нито полубог, нито политик, нито бизнесмен, нищо. Историческа личност няма значение. Пълен подслон при върховната божествена личност. Пълно отдаване при Кришна. Гуру. Трябва да развиваме снигда с гуру. Това любовно, топло, приятелско, слепено отношение към гуру. Шикша, дикша и Шрила Прабхупад. Пълна вяра в шастра. Никога да не отхвърляме шастра и в нашия случай, повтарям, защото е важно, в нашия случай като последователи на Шрила Прабхупад, пълно ежедневно потапане в книгите, коментарите, наставленията, примера на Шрила Прабхупад. Пълно. И днес това, което говорихме, вярата. Нашата вяра е нещо, което ние разполагаме и нещо, с което ние оперираме и нещо, което ще определи нашето бъдеще и определя нашето настояще. Затова ние можем съзнателно да насочим нашата вяра. И за да не извършваме оскърбленията, предишните 4 и останалите, които ще говорим по-нататък, ние трябва да имаме силна вяра и трябва да всекидневно да подхранваме вярата си в авторитета на Кришна, Гуру, Саду и Шастра. Това е едното. Другото е, това беше първата част на семинара. Втората част с останалите 5 оскърбления ще се опитам да я направя или последната седмица на май, или първата седмица на юни. Но не знам кога и не знам дали тогава ще успея. Като разбера, ще обявя. Така, третото е, надявам се, че не съм казал нещо глупо и нещо оскърбително. Ще ви помоля за извинение, ако съм бил, защото понякога, моята гнилост е, че понякога използвам неправилни думи или малко по-груби думи, стремейки си да придам емоционална тежест на това, което се казва. Така че надявам се да не съм обидил и оскърбил някой. Също така, ако някой има нещо, което не разбира или което счита, че съм казал погрешно, винаги може да ме намери по един или друг начин и да обсъдим това. И ако съм сгрешил, ще се извиня и след това ще се изтъпаня тук, като ми се даде следващата възможност, ще се извиня и ще обясня къде съм сгрешил. Ако съм сгрешил. В философската част. Пожелавам на всички, които слушаха семинара, които ще слушат семинара, на всички вас, пожелавам успех в повтарянето на Харе Кришна Махамантра. Надявам се нещата, които сме дискутирали да помогнат на всеки един от нас да мантрува по-съсредоточено Харе Кришна Махамантра и да ставаме по-чисти преданайни заедно. И също така ще помоля всички да ме споменете във вашите молитви, за да моля белки ми аз да ставам преданайни някой ден. По вашата милост. Харибо! Джай! Шрила Прабхупад ки джай! Шримад Бхагаватам ки джай! Нитай Гаур Премананде! Харибо!